Здравейте хора, днес ще ви взема един работен ден с мен. Първоначално започвам деня си с кафе и очевидно не струвам за бариста, така че няма и да пробвам повече. Но кафето се струваше въпреки всичко. Живея в Шотландия, така че слънцето е един подарък, на който му се насладих само за 5 минути днес. Наслаждавайки се на кафето си, всъщност се сетих, че забравих за сутрешната си рутина на гладно, сок от алоe вера и сусамов тахан. Връщаме се към това, което сме започнали и продължаваме с грима, докато не получим ето този резултат. Мисля, че се получи много сладко, поне прикрива уморените ми очи. Занимавам се с ръчно правени изделия и днес ще ви покажа какво си поръча моя клинка вчера. Тя ми поръча да й направя кръгли стикери с размер 4 на 4 см с нейното лого. Те са устойчиви на водни пръски, но не са водостойчиви, което ги прави перфектни за брандиране на някакъв вид опаковка, като турбичка, опаковка за козметика или дори кутия за бисквитки. След като съм принтирала стикерите, е вече време да ги поставя на подложка за рязане, която е специална за машината, която ще ползвам. Такъв тип машини могат да режат широка гама от над 100 материала, включително хартия, винил, самозалепващи се материали, картон, филц, плат, кожа, педече и дървен фурнир. Според мен струва всеки 1 лев, но да ви кажа честно, не съм рязала нищо друго, освен хартия. Сега нежно отлепяме листа с стикери и идва време за любимата ми част. Отлепянето. Ето това се получава като крайен резултат. Добре, кажете ми как е възможно всеки път нещо да възпрепятства работата ми по средата на поръчката. Но няма значение, напълнихме мастилото и продължаваме напред. Поръчката на моята клиентка реших да поставя и QR код стикер, който може да сканира и директно ще я отведе в моя уебсайт, където може да провери и останалите ни продукти. Тук подрязвам стикерите за по-професионален вид и за да мога да ги побера в плика, който ще ги пратя. Реших да направя малко снимки на стикерите, като разбира се с нейно позволение ще ги кача в сайта си.